Здравейте хора, моля ви някой да направи клипче за мен, а, който, който в него да покаже как, например, да снимаш, да снимаш това, което се случва в компютъра ти, т.е. на екрана. Например, ако някой знае играта Майнкрафт, например да снима Майнкрафт, някой да снима на CS, т.е. Counter-Strike, някой на GTA и така нататък. Просто искам да ми направите такова видео и ако ми пратите такова, аз ще почна да качвам клипчета на Майнкрафт. Аз съм добър в тази игра и даже ще ви покажа един сървър. Но, нали, първо трябва да ми пратите видео, за да разбера как да снимам нещата, които са в компютъра. Добре. Исках само, нали, да ви помоля за това. Моля ви, ако има някой толкова добър човек или толкова добри хора, да направят видео за мен, за да направя поредица за тях. До скоро. Ако направите видео, ми го пратете коментарите отдолу. И това беше всичко от мен. В следващото видео, което сигурно ще е на Майнкрафт, ако има на такива хора. И